Здравейте, казвам се Стела и днес ще правим тренировка за отслабване при хора с наднормено тегло. Имате нужда от водичка. Започваме и слагаме ръцете на кръста. Аз ще говоря по време на тренировката, за да не губим време. И накрая също ще разкажа някои интересни неща, така че останете с мен до края. Тези упражнения, които днес ще правим, са насочени към хора, които просто нямат физическата възможност да правят друго. Естествено, и това до някаква степен ги демотивира и не може да стигнат нито до залата, където, примерно, всички правят перфектно упражненията по аеробика и гимнастика или в фитнес зали. Абсолютно разбираемо е, за това е този YouTube канал, за да може да правите нещата от вкъщи и да придобиете навик, защото навикът е най-важен. Сменяме посоката. Всъщност, когато решиме да работим в програма за отслабване, за влизане във форма, най-важното е постоянството. Ако има нещо, което мога да дам съвет на някой, е това да е постоянен и да не се отказва. Няма значение интензитета на упражненията. Няма значение това дали ще почнете режим или не. Има само едно нещо, което е важно и това е да не се отказвате. Продължаваме с ръце нагоре. Вдишваме и издишваме ръце надолу. Сега, тук наистина упражненията са леки, тренировката ще бъде кратка. Защо? Защото точно това не искам да се отказвате. Не искам да се отказвате, искам да правите тези упражнения всеки ден или поне 4-5 пъти в седмицата. Когато хората с наднормено тегло, е хубаво да правят движения, които са леки, които са така според тяхните възможности, но наистина всеки ден. Тоест, ако примерно някой ден пропуснете тази тренировка, излезте и ходете пеша 30 минути. Всеки ден трябва да правите движение с тялото. Просто няма извинение за това. Така, продължаваме. Като тук вече работим и за правилното кръвообращение. Трябва да пиете вода на ден. Не е въпросът да се наливате, но определено следете колко пиете вода и това може да го направите с бутилки от минерална вода. Вземете си една бутилка от литър и половина и вижте за колко време я изпивате. Просто каквото и да правите, не може да пиете по-малко от литър и половина вода на ден. Сега има и такива, нали, фитнес инструктори, които казват пийте по 3 литра. Аз не съм съгласна с това, но наистина по-малко от литър и половина абсолютно нездравословно. Така, би трябвало вече да се усетили работата върху ръцете и от тук продължаваме съвсем лекичко, просто надясно и наляво. Все едно танцуваме. Какво по-приятно от това? Буквално. Сега. Правим упражнението малко по-интензивно, нали, малко по-прибързано, за да може да се изпотите. Хубаво е, когато правите тази тренировка, да се задъхате и да започнете да се потите. Ако няма тези два фактора, означава, че може да дигнете темпото. Ако е такъв вашия случай, оставете ми коментар и аз ще ви насоча какви други тренировки може да правите. Тъй като си познавам, разбира се, видеята и знам къде има повече натоварване, къде по-малко и така надграждат. Също така, в плейлист съвети за здравословен начин на живот ще откриете много видеа, които са базирани на храненето. Кое ни пречи да отслабне, защо не може да отслабне, защо качваме килограми и така нататък. Изключително интересни материали съм качила, така че може да ги разгледате. Дишаме. И от тук продължаваме по същия начин, само че повдигаме единия крак нагоре. Нали? Съответно, отиваме към ляво и повдигаме десния. Отиваме надясно и повдигаме левия. Дишаме и продължаваме по този начин. Това са упражнения, които изглеждат елементарно, обаче имат невероятен ефект. Просто правете ги, правете тази тренировка всеки ден и искам след един месец да ми пишете как се чувствате, дали имате резултат. Без да променяте нищо друго. Само включвате движението. Дишаме и продължаваме. И от тук продължаваме по същия начин, точно с това движение, само че този път единия крак отива назад. Значи десния крак отива наляво и левия крак отива надясно във въздух. Много е хубаво това упражнение при жените,
защото те страдат повече отколкото мъжете от заболявания, свързани с тазобедрените стави. И въобще като цяло такива ревматични заболявания, като остеопорозата, коксартрозата, така че хубаво е да се раздвижваме до момента, в който всичко е в наши ръце, защото понякога не зависи от нас, понякога става въпрос за липса на синовиална течност, която помага точно за плавното движение на тазобедрените стави. Въпреки това е хубаво да ги движим, защото това са най-големите стави в нашето тяло и най-често остават сковани. Какво се казва? Тук ме боли и хълбоците, седалището е нормално. Така, и спираме до тук и продължаваме последния начин. Обръщаме се с дясна ръка наляво и изпъваме десен крак на пръсти. Обръщаме се надясно с лявата ръка и повдигаме пръстите на левия крак. Наляво, изпънат десен крак. Надясно, изпънат ляв крак. Сигурна съм, че свикнете с упражнението. Сега, тук върху какво работим? Продължаваме да горим мазнини и да събуждаме метаболизма. Но работим върху изсвинване на областта на корема. Тъй като там и при жените, и при мъжете, първо се натрупват мазнинкит. И продължаваме да го правим. Имайте предвид, че най-важното нещо е началото. Първата крачка, която правите, това, че сте пуснали днес тази тренировка, я правите с мен и още не сте се отказали, трябва да бъдете горди с вас. Не спирайте! Не спирайте, правете я! Ще имате невероятни резултати. И запомнете, това е път. Това не е просто ей така за един месец, защото просто са ни поканили на сватба. Това е промяна в начина на живот. В ново тяло, здрав дух. И просто всичко става по-розово, по-хубаво след това. Когато ни е леко, когато се чувстваме здрави, в един момент ще пожелаете и да смените начина си на хранене. Дишаме. Трябва вече да сте изпотени. Ако не сте, както казах, пишете ми, за да ви приготвя следващите тренировки. Също така, който иска да се занимава индивидуално с мен, може да го направи. Предлагам тази опция за индивидуални тренировки, изготвяне на тренировъчна програма за отслабване и стягане, така че пишете ми в описанието под видеото, ще намерите информация за мен, как да ме откриете и какво може да си харесате от всичко, което предлагаме в сайта. Така, и тук приключихме. Това бяха упражненията в права позиция, една глътка вода. Слизаме на земята да направим още 2-3 упражнения и сме готови за днес. Така, сега, следващото упражнение като цяло е настрани. Заставаме на едната страна, бавно слизаме на земята и ето така на дясната страна заставаме и повдигаме ляв крак нагоре. Дишаме. Сега, ако тук ви боли, ако ви боли където е десния хълбок, дясната зобедрена става, винаги можете да си сгънете едно одеяло и една кърпа и просто е си легната на нещо по-меко. Ако след тренировката почувствате мускулна треска, това е абсолютно нормално, ако не сте правили нищо до сега, няма как тялото ви реагира. Това е нормално. Сигурна съм, че следващия път няма да е така. И съответно, ако имате също така напрежение в тазобедрените стави, пишете ми в коментари, за да ви кажа какво може да направите в такъв вариант. Сменяме. И отиваме на другата страна. Айде нагоре. Сега, докато работим за тесен крак, продължаваме да изчистваме тялото от сланинките, които са натрупани около корема. Това упражнение би трябвало да чувствате разтягането в лявата страна и в коремната област. Прави се малко по-бързо, с изпънат крак, наместете да ви е удобно и продължаваме по гръб. И сега тук какво имаме? Слагаме ръцете на коленете, вдишваме и нагоре издишваме, като се опитваме с пръстите на ръцете да стигнем коленете. И пак връщаме, вдишваме и нагоре издишваме. Нагоре издишваме. И къде може да се получи тук някаква проблематика? Може да усетите натоварване във врата, в шията, ако усетите натоварване в шията,
означава, че изобщо не стягате корема и работите само от главата и от врата, което въобще не трябва да е така. Следователно, ако усещате, че е такъв проблем, слагате ръцете на кило и така повдигате нагоре. Какво се случва тук? Да, от една страна става по-трудно, защото тежестта е по-голяма горе при главата и корема, естествено, контракцията на коремната мускулатура е доста по-изявена. Обаче, пък от друга страна, си спестяваме това натоварване в шията. Така че изберете си варианта, но когато го правите с ръце нагоре, трябва да сте сигурни, че корема продължава да работи. Това е последното упражнение за днес. Завършвам винаги с корем, защото той най-трудно се мори и го оставяме за накрая. Правим последни упражнения. Сега вече, нали, ако сте се изморили, починете си и се опитайте следващия път да направите повторенията заедно с мен. Готово? Това беше. Това беше цялата тренировка за днес. Просто не може да се опочете. Абсолютно възможно е за всички. Изнасяме ръцете назад и почваме да се разтягаме, само някой ни дърпа за краката и за ръцете. Дишаме дълбоко. Сгъваме десен крак, опитваме се да го хванем с ръце и да го притиснем надолу. Усукваме крака на другата страна, а дясната ръка остава изпъната. Това усукване е изключително полезно, тъй като аз все пак съм йога инструктор. Няма как да не ви го покажа, то допълнително работи върху събуждането на метаболизма. Така че го включваме за отпускане на тялото. Сгъваме ляв крак, докъдето стигне то, стига да го хванете, пак е добре. И усукваме левия крак надясно. Дишаме дълбоко. Работим върху това да предотвратим възможността от мускулна треска. И връщаме. И сега от тук, много бавно, както ви е най-удобно. Може да се опитате да се изправите така по този начин или настрани. И продължаваме просто с едно упражнение. Ако може да седнете на земята, седнете по този начин, ако не, останете с крака разтворени. Наистина, както ви е удобно, както ви е комфорт. Правиме кръгове с главата бавно, като по този начин отпускаме врата. Има вероятност да сме го напрегнали по време на тренировката. Дишаме дълбоко и на другата страна. И връщаме. Това беше тренировката. Приключихте за днес. Смятам, че е изключително кратка, приятна, ненатоварваща. Пишете ми в коментар дали ви е харесало, дали искате още такива тренировки, които са подходящи за хора, които са с наднормено тегло. С очите си съм го виждала и знам колко е трудно човек, който е с повече килограми, да прави упражнения, които са за отслабване и така класически тренировки. То просто е невъзможно. Където говорим? За баланс, за въобще липса на гъвкавост или примерно липса на мускулна маса. Така че за това е тази тренировка, за да мога да ви помогна, за да може да влезнете в един здравословен навик и да станете най-добрата версия на себе си. Благодаря ви, че бяхте с мен. Абонирайте се за канала, ако тази тренировка ви е харесала, тъй като всяка седмица качвам нови видеа. Било то от йога, било то за стречинг, било то за начин на хранене. Наистина канала е пълен с много-много хубав материал, ако ви интересува в сферата на здравето, свалянето на излишните килограми, огъвкавяването, йога и хранене. Благодаря още веднъж!